Здравейте отново. Днес като цяло нямах никакво намерение да излизам да карам мотора или изобщо пък да снимам влогче. Обаче ми излезе малко работа тук по селата. Трябва да ходя да помогна малко. И така ще излизам. Реших направо да пусна камерата и да снимаме едно влогче. Нямам представа какво ще излезе. Надявам се да е нещо готино, надявам се да има интересни моменти. Останете с мен, за да разберем. Би трябвало да е кратичко влогче. Понеже горе-долу трябва да ми е около половин час карането днеска. Това сега, както карам зад него, дали може да му паднат тия панели върху мене, а? Както добре ги е укрепил, като гледам. Добре, че сме в различни посоки. Човека ни пусна, браво! Дано не ме и препсувал докато ме пуска. Аз като един истински велик моторист не съм си закопчал каската и май ще трябва да спра да я закопчая някъде. Тук сега като отминеме това тук магазинче, отдясно ще има къде да спра за малко, да я закопчая. Че след това се кара и малко по-бързо и много ще ми бие по главата. Един наляво, един надясно. Я да видим ние къде може да отбием. Тук примерно. Май можем да отбием ние. Ей тук, така. За да си закопчаем каската. Защото съм много интелигентен. Не си иска гумите този мотор, ей! По принцип не бързаме, ама днеска ми е нещо в повече адреналина и това не е хубаво. Още един такъв. Хората си ремонтират
специално може би няма да говоря прекалено много. Ще ви оставя да се насладите на пътя и може да кажете дали ви харесват и такива влогчета, в които има по-малко говорене и повече каране, или предпочитате да си бръщолевим някакви простоти. По принцип смятам, че със сигурност е по-интересно, като има нещо по-интересно, обаче има ги и такива моменти, в които просто караме и се наслаждаваме на пътя. Да оставете по едно коментарче отдолу дали ви допадат и този тип влогчета. И дали да има и такива, и да има разнообразие, или да се съсредоточа по-скоро върху по-интересните. Великолепен път, вече веднъж го снимах, обаче просто такава простотия не съм виждал отдавна. Тези кръпки, които виждате тук, на 5 метра да оставиш неасфалтиран път, погледнете, ето тук също, това имам предвид. Тук е асфалтирано, тук има 3 метра, които не са асфалтирани, това отново е нов асфалт и това е стария асфалт. И тук отново е новия. Ако това е нормално, и тук е абсолютно същото. 3 метра стар асфалт, нов асфалт, 1 метър стар асфалт, нов асфалт и през цялото е такова. Това ако е нормално, не знам. Ето го, погледнете. Пълно безумие. И дори по принцип този път по този начин оставен би трябвало да е незаконен, без ленти, без нищо. Ама и специално за мотори, тази част, която току-що минахме, е по-зле отколкото беше преди. Понеже в момента постоянно минаваш от новия асфалт на стария асфалт и той не е равен. Това е най-голямото безумие. Постоянно се качваш и слизаш от него. Нали, горе-долу ето такъв си беше стария път и поне едно цяло равен път и си беше съвсем хубав, дори нямам представа каква е причината, че да го правят. Най-вероятно се вземат едни пари. Абсолютно безумие. Докато сега след малко ще ви покажа още един път, който правиха наскоро. В смисъл скоро, може би преди 2 години. 2 или 3 години. Но като цяло не е чак толкова отдавна. И в момента
се е напукал целия на някакви гърбици. Все още не е чак толкова гаден, не мога да кажа, че е отвратителен пътя. Но прекалено бързо пътища, които между другото беше направен хубаво там, не мога да кажа, че не е бил хубав. Но пък толкова бързо да се износи. Вярно, че напоследък, точно може би последните 2 години ми направи най-голямо впечатление. Страшно много камиони с дърва постоянно минават оттам и най-вероятно и това е допринесло за състоянието на пътя в момента, което е следващото безумие. Постоянно се говореше за наводнения и за изсичането на горите, какво причиняват. А тук се карат дърва с невъобразимо количество. Имаше една гора, която си беше абсолютно страхотна, абсолютно нищо и нямаше, и изведнъж абсолютно цялата, като отсечено, буквално, нали, да кажем съвсем случайно е станало, окапаха листата и изсъхнаха дърветата на точно определен район. И естествено изсъхналите дървета ги обявиха за негодни за изсичане. Но това беше цяла гора, и то с много декари. Която в момента е просто един празен хълм. Но да кажем, че е станало случайно, нали? Съвсем случайно тая гора изсъхна за една седмица цялата. Та безумия има много. Ако човек реши да ги търси всичките, най-вероятно ще полудее. Безумията, които се вършат, са прекалено много. Сега след малко ще ви го покажа пътя, за който ви говорех по-рано. Ето сега тук, като се отбием наляво, общо тук в началото все още е добър. И често казвам, не мога да кажа тук, че е прекалено зле, но сега ще видите как ще почнем да отскачаме след малко. Този път беше абсолютно перфектен до миналата година, може би. Ето този участък тук, този участък, който сега виждате и на който отскочих,
Сигурно и задната гума ми се отлепи, честно. Е най-новия асфалт. Ето тук също. И виждате вече как се е нацепило, напукало цялото и е пропаднало. Това тук е чисто в асфалт, може би на година и половина, не знам. И е напукано по този грозен начин, пропаднало. Пак ли тия мигачи, бе? Когато се фокусирам да говоря нещо и го забравям този мигач, ако завия някъде и след това трябва да говоря, 80% от случаите го забравям този мигач. Тук този завой гледам да го минавам колкото се може по-бавно, понеже има едно голямо куче тук, някъде из къщите или улично ли е, не знам. Но много обича да стои точно на завоя, ама точно по средата на завоя, откъдето не можеш да го видиш от никъде, освен ако не влезеш в завоя. И ако си с мотор и влезеш в завоя с голям наклон и ти излезе точно пред тебе, може и да не го... може и направо да си го отнесеш. На мен ми се случи веднъж, излезе ми точно пред мене, обаче пак бях така с малко по-бавна скорост. Успях да го заобиколя тогава. Общо взето почти стигнахме. И ще видя дали може да снимаме и наобратно по принцип. Но пътя ще е общо взето същия. Най-вероятно ще се прибирам до вечера. В момента мисля, че е около 12 часа, т.е. би трябвало към 7-8 да си тръгна. И може и да направим едно вечерно влогче от там. Но за сега ви оставям и ще се видим после.